Леле, то няма крило, брат. Не знам защо ма дърпа много нагоре, човек. Тримери там нещо. Ако и тримувам, дори, ама... Никога не съм го тримувал този самолет. И аз F-16-та никога. И Хорнета никога. Ама почнах да го тримувам Хорнета. Последно време. Няма само нужда да го тримувам въобще. Той 15-ката е много спокоен. Да. И Хорнета е спокоен. Да, 16-ката е спокойна. Да. И 16-ката е 15-ката спокойна. оприличавам много на Хорнета аз. Сега ще видим. Комбо 5 И попадил гърне пъти ли? С 18-ката не мога да касна, че стои нещо. Това са преди малко кацнаха, ме сруших колеленците. Даде ми той за... Нали си взех то с мода Супер Кериер и ми да... Къде отиваш? Не Low си там. Не си там въобще. Не, втори заход напред. И И как си бе? нисък и си... Не съм ли тука? Опитай, дай. Закачи, браво, бе. Напълно уважаемо закачи. Да бе, пешко бе. Пешко бе. Леле. Какъв заход, какво чудо беше. И нисък беше, и полосата, това и палубата беше настрани, ама го изправи в последния момент. Я да е, този Стоянчо. Тани видя ли, бе? Не. Той излезе. Тани излезе ли, бе? Да. Чай да си го запиша.